E tu e i treta čas skoro iza, počnemo da igrajem. Ne veku. Mislim da sam u ta igra i skoro nam spavim nekada i druga. Ja to je dobro da li ще stane da napravim nov server. Da li аз mogu da. Hai 3 servera! Само да видя дали така се прави, защото ти знам как се прави. Много да ви оставям още неща за тази игра. Само че ще бъде да Clash Royale, защото там има едно поне забавно. А понякога ще бъде на бомбич, защото и там може да се гледат. Ивко. И... Иво. Да, Иво. Ха. Може ли че се славе? Чакай, че малко. Иво. Ко? Ко, аз се трябва си. Не може обаче с жал хора. Готово. Ивко! Всичко. Избор на всичко. Ивко. 838. Готово! И... Айде тук. Или вече те и са казвам. Ей, най-накрая да има нещо друго, някакъв друг или тук беше, не, не се спомням. Лаза, не, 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 той е само да се напиша името. Окей, значи, сега ще го завъртя. Дал, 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 не можеш число, което е гадно. Едно на нова сега супер. Просто купете се оръжа, като ви да падне, защото ние сме готените. Добре, хоп. Така, тръгваме. Бързо, бързо. Тръгайте, терористи. Ние сме терористи. Чекай малко. Готови ли сте? Иди, сложи ти за бомба. Окей. Дехия, нали? Супер. Окей. Така хора, сложихме бомбата. Yes! Нави! Се гледи. Чакайте само да се купя бомби. Мен. Или ги убити? Добре.
Ümit Öz bilirim. Doğruymuşum. Puşka takımı mı? Batino. Burası sana duydu. Ko, как собрали вы? Вот кого рякали? Вот кого. Это скачу. Дайте, дайте, чекайте самого космоса, дайте, скупайте все. Трайте! Где полетка с бабой? Задими. Блин. Айда, как таки порисы по туре. То самое, единственное, это ли на лежда. Ты мне ощелин. А не, ощи. Една точка чистите на тях. Айде да се призува там. Айде взимам калашък да наръчу. Трече. Айде вече съм в калашък. Айде. Я хуй взять. Все края. Кого я казах? Как лишь. Какой неумный. Можно скупить другие какой вроде. Какой. Кибрс. О, аз съм Стен. Само този път ще трябва да се пазя много. Е как? Коя хвали бе? Bye.
E bravo, obiectiv până. Să aveți cine să... Până. Are... Da. Tu aveși trec ceasta, nu? Da, cred. Nu o să-ți vorbim plic. Păi, statuia tu să visești și aprobă. I'm planting the bomb. The bomb has been planted. Yes, bravo, bravo. Eu văd fugul. Îți dau leagă. Așa, rabuta! Awesome! Ia de zi-vă, sniper! Oh!